Здравейте на всички, аз съм No Thanks и това е 13-тият епизод на Alien Isolation. Продължаваме тук, толкова интересно стана последния епизод, да видим историята на Марлоу и реално какво се случва тук. И трябва да намерим източника на сигнала. Отидем на някъде в открития космос. Ме направо е някаква страшна лудница. Та игра придобива други измерения. Как си вървим спокойно обаче? Някакви супер айляци. Разхождаме се по някакви планети. И си разхождаме, какво ни пука. Това нещо изостава отзад. Изостава на овец. Дереликт. Уау. Това изглежда доста брутално. Няма ли стият някой от тях да си лафиме нещо поне? Ние вървиме като някакви ученички наказани. Тук. Нико всички мълчат. Някакво като... не знам. Често ще направо като звук от филма се чуват някакви. От... просто тук, бе. Само на мен ли ми изглежда доста... ейлиенско? Something big. Нещо много ейлиенски ми изглежда този кораб на мен. Не дошли на вътре. И пак тази пълна тишина много ме натоварва. Аз им чуш, че всеки момент нещо ще изкочи от някъде. Форт Бърн! With what you touch, I don't want anything damaged. Това е някакъв ейлиен в някакво уръдие ли е? We'll ейлиена в топа. Around, Mama, следи. Like нещо е било издърпано. Like драги зрители, тази игра е уникална. Вижте за какво става въпрос. Тук е Елена просто изклопал всички. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. Locate the distress beacon. Какво значи това? Тук картата ни е много добра. Не е тук тази дупка, не трябва да влизам тук, така ли? Баце. Нищо човешко няма тук, разбираш ли? It's not human, Вик. Я, ти какво намери? Това ми изглежда като опашката на Елена тук. Като много опашки на много Елени. Какво става? Тука ли сме, бе? Я, виж колко лесно се случиха нещата. Нали няма да ми издеме нещо, защото сега съм сам. Ама не бе, защото ние сме живи, защото сме в една станция. Значи това всичко е спомен. Аз много се представям, май, драги зрители, а? Трябва много по-спокойно да го даваме. Абе вие всеки случай си дръжте един чив гащи. Фу е това? Е, паси бикана. Всичко наред ли ме?
игра направо приглоби други измерения. Остана са. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. Marla, you have got to see this. It's amazing. Фу, трябва да видя, бе. А трябва да се върна. Добре. То не, че имам много голям избор за пътешествие, но... Фу, трябва да видя. Защото все още не говорят за Елен, значи всичко е наред. Какво далеч ли бяхме? А, добре. Всичко е. А, те са там отворили вече. Аха. Еми идвам. Идвам да видя какво става. Хоп. Леко скокче. Вада си тук това. Прибирам си го. Ама виж колко е красиво това, аз направо не знам. Виж каква е залата тук. А навънка сет някакви светкавици. Аз съм на космически станции и навънка светят светкавици. Какво е са това тук? А! Штрак! И какво? Слизаме надолу? Всичко наред ли? Фиужи си се спускам аз, бе! Сигурен ли си, че трябва да се спуснем тук, бе? Много е еленско тук, бе! Кво става тук, бе? Това яйца ли са, бе? Това са яйца на Елиана. И осъзнате ли колко Елиан има явно, всъщност? Гледай, виж колко е... Много епично, драги зрители! Това остава тук! Клипче. То ще излезе някакво малко еленче. Ами, много интересно. I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Трябва да го изкараме са. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board in the tech spy just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Whatever's happening, I want it. Okay, this way. Чакай само да се сейвам аз. Това ти после ми обяснява какво имаш, което ми трябва. Защото сейвовете са толкова приятни. Сейвовете, драги зрители, в Alien Isolation са успокоението. Какво? Тук ли не трябва да направим нещо? Let's hope this thing works. It's an animal. Flamethrower! I hope you're right. Уооо, yes, baby. Това го видяхме на Survivor мода. Много е красиво, между другото. Flamethrower. И всякво време? I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. Така, трябва да се... Тук ли трябва да ти е? Yeah. Пусна. Не, тук няма нищо. Тук, тук, тук. Добре.
Там ли трябва? Аха, аха. О, това е тази мацката. Как е мацка? Всичко наред ли? Като гледам, май не е много в съзнание. Аксес терминала. Тук ли правим нещо? Не. Тук има някакво записче май, което мога да чуем. Трябва да се върне на това. А тук? Тук не влезнах. А то чак иска да го фалиме без да го отколваме. Я се стегам. Какъв беше този звук? Имам горелка. Сега какво трябва да се тренираме от тук? Да се върнем там. Чакайте да съм сигурен, че разбирам какво трябва да направим. Лоренсистек Спайер. Не. Напълно обратно. Нали така? А, не. Баш насам сме. Да. И там имаме сейфче. Леле, то е флан. Давай си. Рикардо's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Някакси ми е много по-спокойно, като имаме Flamethrower, защото видяхме в Survivor Mode клипчетата, че можем да... Чай да се е насай тук. Така... All we can do now is kill that fucker. Тук ли не? А, не. Отсрещното. Ама то отсрещното няма натискане. А тука? Няма влизане тук. Те нито едно от тия другите май не мога да го извикам, да. Така че е това. Добре. Да не се объркаме нещо. Само това ме притеснява да натиеме на ресторант. Вместо да отиеме. Къде трябваше да отиеме? Лоренсистек Спайер. Сега поне мога, както казах преди малко, мога да отблъскваме малко Елиана. Да не е толкова палав. С тоя флеймтровър. Аз не знам колко единици ще ни изхъби, ако паднеме веднъж. Ама това ще го разберем с времето. Предполагам. Добре. Правилната посока сме. Пътуваме. Пиваме си водичка. Много интересно. Какво ще стане? Вече това флеймтровър, като го вада и се чувствам много добре. Това може би ще го кажа още 10 пъти. Просто тук напрежението в тази игра, драги зрители, е мега брутално и... Али това ли е вратата? А, ние продължаваме с пътешествията, така ли? А тук е недоят тия, където избягаха. Сензора. What? Елиан? Ти ли си моето момче? Вижте тук това. Много подаръци. Айде се отваря това, че тук ми е много напрегнато. Чуваш се приема как капе някаква киселина някъде.
мога да капя от Елина. Защото няма откъде друга да капе. Помощ. Леле, вънка много светкавици, бе. Ще става някаква буря тук. Важното е, че ние сме на... в космоса. Път толкова ще да става на Земята. Какво стана? Добре. Пристигнахме вече. Какви сте тия работи, бе? Мисля тук да сейвам. I'm in the SysDex fire. Нещо не ми харесват звуците, които се чуват. Остави го, че това... чува някакви неща. Но там ли сме? Добре. Щом сме насам? Паскод. Нямам паскод. От тук има блупринт, значи сигурно ще трябва да се върнем. Някога. Тука. Мерси. Тук сега на къде сме? Какво стана тука? Трябва да спреме, пуснем водичка. Чакай, чакай! Какво става тук? Той гори също, аз няма как повече да го запаля. Не, той е някакъв горящ грозник. Как да... Мали, къде отиваме? А! Той значи умря. Леле, тук как се вижда, всичко е... някакво размазано. Я да видим. Тук ли трябва да продължим? Тук може би. Трябва да спрем... О! Тук имаме нещо. Ам. Презареждаме батериите. Викам да не би свърчиха батериите, преди малко ми даваш макс аут на батериите, са... Ей, добре, ние сме си пак тук. Трябва нещо за друго да използваме. Тука нещо. А ние от тук минахме. А? Водичка. Сега всичко наред ли е вече? А, е тук мога да си краднеме даже някакви работи. Или не. Добре. Сега стана доста по-спокойно тук. Нещо трябва ли да взимам аз тази тук? Оп. Кам. Компаунд. Аааа. Само да минем от тук, така ли? Чакайте, няма да ги убиваме тия с това. Тие са добри ли са или са лоши? Момчета. Момчета. Аз съм на много малко кръв. Чакайте преди да разбера дали са добри или лоши. Да треснем един медкит. Им чувствам, че тия не са добри, драги зрители. Щяха да кажат нещо за сега. Did something back there just explode? It's the least of your problems. The creature's nearby. You heard the lady. Let's go. Чакай малко, е. Чакай малко, е. Елиан, къде отиваме, моето момче? Christ!
Аз на къде трябва да отида, бе? Go to servers hub. Къде отиде Елена? Чакайте, бе, аз имам... Къде е Елена, бе? Къде е Елена, бе? Защо не мога... Мърда мишката на нас. От тук има яко горило за... Флентрова. Елен? He had something in his coat. I think it was a gun. He just looked right... Пълна лъдница. Много напрежение тук с тия елени и раути. Апдейтват ми се. По време на лоудинга ми се апдейтват обжективите. Карта. Що е толкова тихо тука, бе? Абе, аз на правилното място ли отидох? Аз май не отидох на правилното място. Както и да е, това ще бъде всичко за този епизод, драги зрители. В следващия епизод продължаваме. Не знам дали не трябва май да се върна там, откъдето дойдох. Следващия епизод ще видим какво става тук нататък. Продължаваме мега лудница играта. Ако ви е харесало клипчето, скнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.